Здравейте, скъпи приятели! Радвам се да ви видя отново. Днес продължаваме продължението на съдебен спор. Вчера ви показахме една част, сега ще ви покажем друга. Нямам търпение да видя какво ще се случи, защото тази жена е опасна. Нека да видим. Искаш ти, бе? Панове му за миштория тук. Ама не го, ама това не Леле, какво ли означава мищурия? стигна и реши да разкрие още пикантерии от бохемския живот на Шопо. Стриптиз прави, след си малко. Стриптиз прави по долни гащи. На цветчета, чули? Ще помня преди колко години. Защо ли гащите на цветчета са оставили такъв незабравим спомен у Лиляна? Явно не може да изтрие спомените на Лиляна Мома за принца на нейните мечти. Даже имаш и голямо куче тук. Стига, бе! Голямо куче имаш и ти, но черно Айде, куче. бе! Няма да лъжиш. Аз Чули, помня всичко. няма да лъжиш! Спомените са си спомени, Ненчо, но каквото и да ти говорят, да знаеш, че става дума за пари. Колко пари искате? Ами 30 хиляди лева да ми Майко даде. мила. Това за 16 години. Аха, Ненчо! Леле, хора, една дъщеря, една мещерия срещу 30 000 лева, понеже Лиляна не знае кой е истинския баща. Не разбрах какво означава мющерия. 30 хиляди лева. Мистерията на Лиляна е по-скъпа и от панагюрската луканка. Лиляна не е случайна жена. От банки разбирам, от почти, от Стига, всичко бе. разбирам. Ясно ти е тапа. Тапана! Ясно ли е? Тапана! Само не разбрах защо да плаща за 16 години, като щерката е на 13. Тя е родена 2003, аз живях тук 2000. Моля, нещо от мющерията не излиза, ма. Тя е родена 2003, аз живях тук 2000. Да бе, каква е тази бременност? 3 години. Май Шопов е невинен, а бащата не се знае кой е. Как няма да знам, че ти знаеш какви книги имам у дома, книга на бизнесмена. Стига, бе! Да си изчисли правилно мющерията, в противен случай отговорът на градския бик ще остане. От къдя на къдя, бе! Но откъдя на къдя, бе? Това беше всичко от нас, дами и господа, скъпи приятели. До нови срещи. Надяваме се клипчето ви е харесало. Ако е така, абонирайте се в моя канал. Очаквам вашите коментари.